Националната кинологска изложба се провежда за първи път на Видинска земя. Намеренията са били да бъде международна, но поради недостатъчна финансова ангажираност от страна на общината, идеята не се е реализирала до край. Ако започнем да работим с вашата община в бъдеще, може да направим една голяма международна изложба, която да дойдат от цяла Европа участници. Изложбата бе за всички породи кучета, като включваше и специализирана изложба за българско овчарско куче. Днеска се опитахме съвсем малко шоу да направим. На събитието бяха проведени няколко конкурса, като най-емоционалният беше дете и куче. Победителят в тази дисциплина стана 4-годишният Ивайло с кучето Бела. Акцентът в кинологската изложба бе към българската овчарка, а интересът става все по-голям. Всяка година стотици регионални клубове на българската овчарка отварят врати. Най-новият е в град Кюстендил. Ами около 10 кучета сме в момента. За напред ще го увеличаваме клуба, защото регистрираме отскоро, от 3 месеца. Нашата порода вече се доказала с нейните си работни качества, която охранява всички видове стада и домашни животни. Но най-хубавото и тя, че тя се отнася много хубаво към семейството. И нейната максима, моят дом е моята крепост. А добрите отзиви за българската овчарка вече отекват и по света.